Днес ще правим блайнд тест на новата лимитирана хелуинска колекция на Фанта. Страховитите хелуински икони дебнат зад всеки ъгъл. Но нека да разберем кои са те. Сега Яни ще дойде и ще подреди бутилките, както тя избере за подходящо. След това с завързани очи трябва да позная кой е вкуса и коя е хелуинската икона. Яни, може да идваш. Трудничко ли ми го правиш? Нямам се, че ще ти е трудно. Аз мисля, че даже само по миризма мога да ги Да. позная, но... Почвам от дясно, наляво. Това е ръка. О, това е първото. Това е грозде. Мегам. Това ми е любимия вкус, между другото. Тропикал ли е това? Да. С деграва. Това те обърка ли? Лимон. Да. Обаче кой беше? Фреди Фазбер? Да. Това трябва да е шоката, нали? Пини пак. Ми сигурно е портокал тогава. Да. С чъки. Да. Това какво ли може да бъде? Каза шоката. О, ма гъд, това е! И отново е с Меган. Да. Аз съм горда, че познах всички икони. Обърка едно, май. Не съм... Добре, може малко да съм бъркал. Не забравяй, че страховитите Хелуин икони дебнат за Фанта, така че бързай да стигнеш преди тях.